Благодаря ви, че изгледахте това видео за стратегическото развитие на възможности. Преди да продължите, попълнете краткия тест, за да проверите разбирането си по представените концепции. Ще се видим в следващия модул. Нека започнем, като разберем какво имаме предвид под креативност в предприемаческия контекст. В рамката Entrecomp, креативността не е просто да бъдеш артистичен или да имаш нови идеи. Това е компетентност, която включва въображение, иновация и способността да се разработват ценни идеи и възможности. В рамката Entrecomp, креативността се намира в стълба идеи и възможности, редом с разпознаване на възможности, визия, оценяване на идеи и етично и устойчиво мислене. Заедно тези компетентности помагат на предприемачите да идентифицират и развиват значими бизнес възможности. Креативността в предприемачеството се проявява в различни форми. Първата форма, която ще обсъдим, е продуктова креативност. Тя е свързана с проектирането на иновативни продукти или услуги, които решават проблеми по нови начини. Втората е процесна креативност, чрез която се намират по-ефективни или ефикасни начини за извършване на нещата. Следва маркетингова креативност, която помага да се разработят уникални начини за свързване и ангажиране с клиенти. И накрая, креативност в бизнес модела, която ви помага да преосмислите как се създава, доставя и улавя стойността. Вземете примера на Ивон Шуйнар, основателя на Патагония. Неговата креативност не се изразява само в проектирането на по-добро катерачно оборудване, а в преосмисленето на това, какво може да бъде една компания, като интегрира опазването на околната среда в основния бизнес модел. Това е креативността в действие и погледът отвъд конвенционалните граници. В своята същност предприемаческата креативност е цикъл, който започва с идентифициране на проблеми или възможности, генериране на идеи за тяхното решаване, прилагане на тези идеи и създаване на стойност. Този цикъл не е линеен, а итеративен и динамичен. Защо креативността е толкова важна за предприемачите? В днешния, бързо променящ се бизнес свят, креативността не е лукс, а необходимост. Компаниите, които не успяват да иновират, често стават остарели, докато креативните бизнеси могат да се адаптират към новите обстоятелства и да процъфтяват сред промените. Нека разгледаме някои често срещани митове за креативността. Знаете как хората често казват: "Аз просто не съм креативен човек." Това всъщност е първият мит, който трябва да развенчаем. Вярно е, че при някои хора творческото мислене идва по-естествено, но креативността не е някакъв магически талант, с който се раждаш или не. Тя е по-скоро като мускул, който всеки може да укрепи. Колкото повече практикувате техники за креативно мислене и се поставяте в ситуации, които ви предизвикват да мислите по различен начин, толкова по-добри ще ставате. Виждал съм хора, които се смятаха за напълно некреативни, да се превръщат в невероятни иноватори, след като започнаха последователно да развиват тези умения. Друг мит, който често чувам, е, че креативността е само за онези революционни, извънземни идеи, онези моментални озарения, които променят цяла индустрия за една нощ. Но това не е цялата картина. Някои от най-ценните прояви на креативност идват от малки, постепенни подобрения. Помислете как една компания може леко да подобри опаковката си, за да я направи по-екологична, или как един ресторант може да преработи системата си за резервации, за да подобри преживяването на клиентите. Това не са радикални промени, но малките креативни корекции могат с времето да се натрупат и да създадат значителна стойност. И накрая, има и този устойчив образ на гения самотник, който получава внезапно еврика в изолация. Въпреки че такива моменти на прозрение понякога се случват, те рядко идват от нищото. Повечето креативни пробиви всъщност се появяват от сътрудничество, разговори и надграждане върху съществуващи знания. Дори онези внезапни прозрения обикновено идват след периоди на излагане на различни идеи и гледни точки. Креативността процъфтява, когато се свързваме с другите и комбинираме различни перспективи и опит. За да обобщим, в рамката Entrecomp, креативността е основна предприемаческа компетентност,
проявяваща се в различни форми, жизнено важна за иновациите и адаптацията, умение, което може да се научи и усъвършенства, и което може да бъде както индивидуално, така и колективно. Благодаря ви, че изгледахте това въведение за креативността в предприемачеството. Преди да продължите, моля, попълнете следващите 5 въпроса, за да проверите разбирането си за концепциите, които разгледахме. Ще се видим в следващия урок.